Индонезийските спасителни служби откриха мястото, където на 17 юни във вулканичното езеро Тоба потъна кораб претъпкан с туристи. Те отправиха зов за помощ към международните спасителни служби за възстановяване на останките от кораба. Индонезийската спасителна агенция, която работи за издирване на телата, съобщи, че фериботът се намира на близо 500 метра дълбочина. Екипите от водолази, които са се опитали да достигнат плавателното средство, обаче могат да достигнат само на 50 метра дълбочина. Разгневени роднини на пътниците на Ферибота са критикували агенцията, че не работи достатъчно силено, но нейният председател уточни, че са в усилен процес на търсене на помощ на международно ниво. Той потвърди, че ще направи всичко възможно да открият телата на загиналите. На борда на плавателното средство има около 200 души, което е близо 5 пъти повече от допустимото. Само 18 от тях, в това число и капитанът на ферибота, са оцелели при инцидента, който стана заради лошото време и не спазени правила за сигурност.